Днес в Студио 999 ще видите. Ама извинете, какъв сте вие? Здравейте, смолянчани! Здравейте! Какво правите тук, господине? Деца, за или против интронизацията сте? За. Днес сме поканили кандидатът за общински съветник от листата на БСП Радой Краев. Добър вечер, уважаеми зрители. За пореден път прогноза са ще даваме на Родопски делет. Посрещнете водещия Марин Милашки. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Студио 999, единственото предаване, в което няма въпроси от сорта на къде, какво, кога, защо, къде, а само отговори. Да започваме! Днес сме поканили кандидатът за общински съветник от листата на БСП Радой Краев. Но преди да започнем разговора с него, нека да преминем през новинарската емисия. Както знаете, на посещение в България, за да снима филм, е великият Арнолд Шварценегер. Преди няколко дни той се срещна с премиера Бойко Борисов и направо го похвали, нахвали, остана впечатлен. Той похвали и родната България. Нашата държава била една от най-стабилните страни в Източна Европа. Да, прав е, стабилно крадат, стабилно лъжат и стабилно увеличават цените. При посещението си на Нала Рожен, премиерът Борисов е открил нов кратер на Луната. Кратерът обаче е бил от другата страна на Луната, където не се вижда нищо. И накрая една културна новина. Поредният опит да се постави постановката на Чехов "Дамата с кученцето" претърпя пълен провал в Северна Корея. Защо? Защото някой изяде кученцето. Ама извинете, какъв сте вие? Здравейте, смолянчани! Здравейте! Какво правите тук, господине? Ало, моля, Как да застана? Коя камера? Охраната, моля ви се, изведете го! Какво правите тук? Кой сте вие? Ма не ме ли познавай, колега? Не! Аз съм Дарко Малинов. Извинявам се, колега, здравейте, но вижте какво, аз не съм ви канил в студиото, вие защо идвате? Ама трябва ли да ме каните, господин да, Водещ? трябва, аз каня хората, които са ми интересни за събеседници. Аз съм Дарко Малинов. Аз съм променлива величина. Сега съм тук, утре ще съм там. Сега съм тук по конкретен повод. Дошъл съм да се снимам и да участвам в конкурса ви за ендрофинки. Господин Малинов, помислете малко, моля ви се. Нашият конкурс за ендрофинки е обаче за жени. Вие сте мъж, не може така. Моля? Да, така. Внимавай какво говориш, защото още утре ще ти врътна едно дело за полова дискриминация. Господин Малинов, моля ви се, не искам никакви дела. Вие сте сериозен човек, вие сте издател, вие имате вестник Отсмук. Моля ви се, как така? Следя вашето предаване, господин Водещ. Дора Янкова също танцува тук. Участва в конкурса ви за ендрофинки. Щом Дора може, и аз мога. Какво е повече Дора от мене? Добре. И внимавайте, защото ще ви обложа с данък. Нали знаете, че в моята програма говоря само за данъци? Ще намаля утре пътния данък и ще го наваксам с данък 9999. Така че много внимавайте. Добре, господин Малинов, аз внимавам, но още не мога да се обясня. Вие сте сериозен човек, а вие сте издател. Можете ли да танцувате? Това са две коренно различни неща. Аз за правдата влизам в дулото на танка, убивам танкиста, така че един танц ще врътна всякак. Сравнявате ли с някой, щом ще въртнете един танц? Ама естествено, господин Водещ. Дора Янкова танцува. Инженер Янчевска танцува. Всичките кандидати танцуваха, аз не съм по-долу от тях. Добре, господин Малинов, щом мислите, че може да участвате в нашия конкурс, носите ли си първо музика и ако искате да ни покажете какви са вашите Разбира се, господин Водещ, аз винаги нося в себе си всичко. Ето това е специалното ми шалче за игра, което ще ви го поверя. Носи си и диска с любимата песен. Извинявайте, това не е диск, това е програмата ми за управление на община Смолян следващите 4 години. Това е, казах, програмата ми за управление на общината следващите 4 години. Нека все пак да ви диска, моля. Това е диска с моята любима песен. Тя се казва "Синя прашка". Не случайно съм се спрял на нея, защото аз съм син по убеждение, въпреки че се редих червен, но бях в СДС, после в ДСБ и от двете партии ми остана само прашката. Но пак ми е любимата песен, затова ще я помоля да я пуснете нея, за да мога да потанцувам на вас, на моите избиратели и разбира се на моите опоненти. Заповядайте. Когато пуснете музиката, аз съм готов. Заповядайте музиката, чувате ли я вече? Така, това господин Водещ е за вас. Малко да ви се понатегна, защото конкуренцията е жестока. Това е за моите опоненти, а сега танцувам само за смолянчани. И това е моят специален танц за тях и всичко, което мога да им дам. Господин Малинов, вие добре ли сте? Естествено, че съм добре. Аз съм кандидат за кмет.
Все пак искам да ви благодаря, че участвахте в нашия конкурс и разбира се да ви пожелая успех. Благодаря ви, господин водещ, и внимавайте какво излъчвате, защото аз следя всичко и мога да напиша всичко. Все пак Отсмук пише това, което искам. Ако ви предпочетем, веднага ще ви се обадим, имаме ви контактите. Благодаря ви, господин водещ. Уважаеми зрители, това беше поредният желаещ да стане ендорфинка в нашето предаване, Дарко Малинов. А сега, преди да посрещнем нашият гост в студиото, искам да видим каква анкета направиха репортерът Здравко Бешенджиев и операторът Румен Ковачев. Да ви попитам, за или против интронизацията сте? Против. Добър ден. Искам да ви попитам, за или против интронизацията сте? За кое? Интронизацията. Не. Против. За или против интронизацията си? За. А ти? За. Браво. Откъде си купи бомбички? От свят. Ама продават ли? Да. Колко струват бомбичките? 40 стотинки. Браво. Ще ни демонстрираш ли как гърмят? Огън! Ети всичките си ги изгърмя. Деца, за или против интронизацията сте? За. Какво значи интронизация, знаеш ли? Не знам. Но си твърдо за. Да. Какъв максимален брой дини може да носи един средностатистически български мъж? 4 кила. 4 кила дини. Да. А като бройка? 2-3. Ти колко можеш да носиш? 2. Носил ли си? Да. И? Изпуснах и двете. А как прекарвате свободното си време? В игри. Коя ти е любимата игра? Гоненица. Да. Компютъра. Криеница. Криеница. На компютъра. От кой се криете? От децата, с които играем. И от госпожата. Ще напиша забележки. Коя е най-лошата госпожа? Тя не е лоша. Една по заниманията, предишната, как беше, Йорданова? Вълчанова бе. Така, Вълчанова. И защо е лоша? Дърпа ушите? Много се кара и пише забележки. Пише забележки? По телевизията. И след това карат ли са мама и тати? Не. Не се карат. Да. Само ни казват, че трябва да слушаме. И ни наказват с нещо. Тежат ли вече ученическите раници? Много. Моята, В четвърти клас четат много. Моите е 6 кг, аз съм 31. И моите 6 кг, аз съм 31. Дадаха ни един списък. Благодаря ти, Здравко. А сега искам да кажа добър вечер на кандидатът за общински съветник от листата на БСП Радой Краев. Господин Краев, здравейте и благодаря, че приехте да ни гостувате. Здравейте. Кажете, какво ви накара да се включите в битката за общинския съвет? Основната причина, която е водеща в моето решение, е това, че имам възможността и имам силите да помогна с определени неща в самата кампания на госпожа Дора Янкова за нейното евентуално избиране за трети мандат за кмет. И другото, което е, че смятам, че с опита, който имам и уменията, мога да съм полезен после в управлението на града през следващите 4 години. Защо точно избрахте именно поканата на Дора Янкова и ако може накратко да се представите? Значи, да почна с представянето. Добре. Първо, завършил съм строителен институт, специалност геодезия, 1994 година. Преди това съм завършил математическата гимназия в Райково. Семейен съм с 2 деца, по-голям син в 9 клас и по-малка дъщеря в 6. От 15 години имам фирма Косара Стил и Косара СДРФ. И двете фирми се занимават с производство на конфекция. Работим предимно за вътрешния пазар, участваме в доста търгове за производство на униформи и в момента обличаме доста голяма част от вериги магазини, за мобилни телефони, училища и въобще други фирми, които могат да си позволят или поради естеството на работа за тях им са необходими униформи или униформени облекла. Относно Дора Янкова? Относно Дора Янкова,
Значи първото, което е, аз през този период успях да инвестирам определени капитали в Смолян, т.е. не говоря големи, малки капитали, едно производство направихме, т.е. собствена производствена база с необходимите машини за това нещо. И реално погледнато през този период аз гледах какво прави госпожа Янкова и реално какво прави за този град, което по една или друга причина като човек на малкия бизнес, моят бизнес не е голям, моят бизнес е предимно свързан с работа, с работници, с хора, с производство на дрехи, т.е. аз не съм търговец, не съм, примерно не искам да кажа другите колеги, които се занимават с строителство и така нататък, но в сферата на нашия бизнес самата стойност на труда или добавената стойност в изделието на труд е много по-голямо, отколкото в другите сфери. Просто аз забелязах едно добро отношение от страна на общината, добро отношение от страна на самата общинска администрация в проблемите, които срещах. Аз срещах много проблеми. Както с хора, които се опитваха да спънат производството, както с отделни звена от общината, които по-бавно се предвиждаха проекти и така нататък, за да минем по всички етап на проектиране, изграждане, узаконяване и въвеждане в експлоатация на сгради. Значи през целия този период, по една или друга причина, съм си имал отношения с администрацията с госпожа Янкова. Имало моменти, когато нещата са ставали по-бавно, когато са ставали по-бързо, но с две думи мога да кажа, че общината е работила. Факт е, че нещата стават. Да, факт е, че стават. Тоест, да уточним, става ли Смолян за малък, среден и едър бизнес? Защо ви питам? Защото много от опонентите на сегашната кметица казват, че бизнеса бяга от Смолян. Значи той бизнес бяга не само от Смолян, бяга и от България. Имаше моменти, когато бизнесът идваше към България. Факт е всичките тези сгради на Пампорово, всичките тези инвестиции, които са вкарани в града. Но ние трябва да видим какъв бизнес идва, какъв бизнес бяга. Значи в България влезна в последните години много бизнес с капитали, които бяха само да се построят сгради, да се препродадат, да се освободят пари с някаква печалба. Много малко фирми дойдаха и направиха производство в България. Примерно мога да посоча тук в района на, примерно в Родопите, освен Спорттаун фирмата в Мадан, има още няколко, но принципно аз ви говоря за покупка на фирми като завода на Липхер край Пловдив и други. Това са фирми, които влагат пари и създават работни места. Другия вариант на инвестиция, тя неминуемо тази инвестиция идва и след определен период от време тя напуска страната. Значи идват, строят 2-3 бизнес сгради, препродават ги от един фонд на друг и де-факто просто отиват на друго място да строят. Значи ако ние се бориме да дойдат тези инвестиции, които идват за кратко време, от една страна е добре, идват, вкарват и ни пари, но за нас е по-важно да се бориме да дойдат тези инвестиции, които ще отворят работни места. Които ще отворят дълготрайно работни места за хора, а не примерно за определен тесен контингент от хора, брокери на имоти, юристи, нотариуси и така нататък, които имаше в момент до година, 2-3, просто имаха доста работа срещу този бум на строителството, който се отвори. Който вече отмина вече. Да, той отмина, но то е нормално. Както тръгва, така и свършва. То си има начало и край. Както една криза има начало и край, така и всеки един бум. Но просто за мен е по-важно в Смолян да госпожа Янкова, ако може, или примерно ние, ако можем като общински съветници, да доведем фирми, да доведем капитал, който да отвори работни места. По вашите думи аз разбирам, че бизнесът може да дойде и той идва и няма проблем за работата с общината и администрацията. Значи като работа с община и администрация няма. Но за да дойде един бизнес да произвежда, той трябва да има и пазар. Значи този пазар не може да бъде само в Смолян. Този пазар трябва да бъде в цялата страна. Тоест, ако може и за износ, Гърция на 70 км. Да. Но реално погледнато, за да имаме такъв бизнес, който произвежда, който създава някакъв продукт допълнителен, този продукт трябва да се продава. Дали ще е в чужбина, дали ще е в България, той трябва да се продава. Така че ние не можем да търсиме вина в даден кмет на дадено населено място, че този бизнес не е дошъл. Този бизнес идва, когато има място къде да се продава, когато има работна ръка, когато има база или определена инфраструктура. И тук затова искам да се фанем една друга тема да отбележа. Това е темата с инфраструктурата, защото през периода на 8-те години, през които госпожа Янкова е начело на общината,